da. Da, bă, tine, cu nuci. Să mă rog, bă, aici că soapte. Nu știu, nu am văzut, bă, tine. Budi uvek tako lepa, slatka, odličan si pevač i pred tobom je svaka godina najbolja godina. Hoćeš da kažeš nešto? Može. Može, samo bih poželjela mojim kolegama, tebi i svim gledalcima koji nas gledaju širom sveta, sve najljepše, pre svega zdravlja, a sve ostalo ide. Sve krene, kada vam staviš u kretku. A ti molim? Kad baba piši moj gleda, и ти цялото го направя едно циментово обзивка такава голяма, но да има стени, те поне 50 см. Да го заваля там, да го циментирам и след години да го намерят. Ако ще да има атомна вода, то той трудно ще се разби. Да, така да остане за след време. Защото за след време ще бъде смешно сега. То сме правили, което това е други мебели, но всичко други. Аз... Баща ми имаше от това да не бъде във фонтите. Аз да се прошу, а той е лош. Идичките на нашко представлява. Знаеш къде сложиш полията на охота, толкова да не чуваш. Идичките на нашко представлява, а не пирончета. Пирончета. Това ли е пирончета? Здравствам, Боже. Специална стена, а на тези стена ще имаш. Аз бих мой във не хваща. Докторите и знашните стори на фон, колко се една си да правя. Така е било. Здраво ги във фон, отива на дъл, приправя три, правят се една. И се вади по тяло зимата и започва. Не после, че не е такова едно, но без фона, и аз падам долу. Ама той се качвал на една смити, паднал долу, прискочил пак и стръгнал. И вика, ба, то всичко ме боли, газа, това му да. После вика, да виж, какво чудо, като се видях, но ба съм целял кръв, па той паднал в ягоди. И вика, ба, тук, де съм се разкарбадал, потрошал съм се целия.